Здравейте, приятели! Епизод на кариерата! Ще видим дебют на Мартин Минчев в тази кариера. Но мен няма да ме гледате, защото файлът, който е 3,11 гигабайта и който ще бъде използван следващите 3 епизода, трябваше да бъде използван, е счупен. Няма го. Затова без фейскам. Нямаме фейскам. Това е положението. Гледате матча и слушате коментара. Надявам се да ви харесва. Хайде! Здравейте, уважаеми зрители на моя канал! Ще играем кариера с Nottingham Forest. Днес трябва Мартин Минчев да дебютира, да видим с какво разполагаме и да знаем имаме ли качествени футболисти, нямаме ли качествени футболисти. Абе, викаме тук да ги оправим. Гледам го от софата няколко пъти, пипат. Вие ми пишете в коментарите. Между другото, на софата кариерата е много добра. Дано и нашата да се получи такава. С по-слаб отбор е супер интересно. И дайте да го оправим нашия тук, да видим. Ще го блъснем ли? Матч срещу Кардиф, но ще го играем, разбира се, защото искаме да изпробваме Мартин Минчев. Нека видим в групата ли е. Няма да влезе като титуляр. Ще го пуснем второто полувреме, но Йереми Пино ще дебютира, защото е много добър играч и трябва да го изпробваме. От Вилерял. Не знам колко е реалистичен този трансфер на 18 години от Вилерял футболист, но защо да не, тъй като нашия отбор преследва промоция и ще му даде титулярно място. Nottingham и Cardiff City. Forest Park Stadium. Посрещаме този не лош отбор от Уелс, за да видим какво ще се случи. Йереми Пино дебютира, на пеката е Мартин Минчев, който очаква своя дебют през второто полувреме. Май ще играем червени и розови, което обаче не ми харесва. Дано да се различаваме. Ето ги нашите момчета, Тиаго Джао следят камерите, също едно ново попълнение. Не направихме много трансфери, но пък за сметка на това бяха качествени, желани от вас и от мене също така. И Владислав Методиев, менеджерът на отбора, излиза. Мартин Минчев е с номер 9, виждате. Жоао Карвалио вече седна на пейката и малко по-различен състав. Самба, Лоу, Джао, Лорел, Спенс, Охеда, Йейтс, Пино под ясното крило, Алекс Майтън, Филип Цингернагел зад нападателя, Грабан на върха на атаката. По принцип в реалният живот Nottingham Forest играе точно така. Цингернагел играе зад нападателя, а не по крилото, но ние го играем по крилото. Ще го видим зад нападателя. Ето ги играчите на Cardiff City. Там не мога да ви кажа, че личи ясно някое много известно име, но са отбор, който не бива да подценяваме днес. Минута за реклама отново. Дайте да победим YouTube. Харесайте видеото, споделете го с приятели, абонирайте се и го коментирайте, без значение с какво. Просто да има един коментар. Ако искате ме напсувайте, важното е да има коментари. Хайде да ги смачкаме тия от YouTube! Алекс Майтън с топката. Грабан отново, удар на Грабан, първи удар. Четвърта минута. Възможно за Кардиф. Браво на нашите! Скучно първо полувреме, тактиката властва на терена и пред двата отбора тактиката е на първо място. По-скоро се пазиме да не допуснем гол, отколкото да вкараме такъв. Не знам, искам да изпробвам Мартин Минчев, но още поне 15 минути ще се опитам с тези футболисти. Луис Грабан към момента не се представя на ниво, много рядко участва в атаките, изолиран изцяло. И може и на негово място, но все пак това е капитана на отбора, нека му дадеме 60 минути. 60-65 минути поне. И удар! Какъв гол! От страна на Кардиф! Невероятен гол в 48-та минута. Мор бележи и положението за нас към момента изглежда лошо. Може и да трябва да пуснем двама нападатели. Виждате какъв удар, въобще не очаквах това нещо да се случи. Луис Грабан. Отново грешка, много слаба игра днес от страна на целия наш отбор. Освен защитата до гола, разбира се. Първото полувреме защитата стоеше много добре. Разконцентрирани действия отново на нашите и време е за смени. Време е за смени, защото така няма да стане.
Минаваме в система 4-4-2, пускаме повече преса, дърпаме ги малко напред футболистите ни. Йереми Пино ще бъде заменен от другото ново попълнение в нашия отбор, Мартин Минчев. Към момента Йереми Пино няма как веднага да започне да бележи и да показва невероятна игра. Нека видим Мартин Минчев в какво състояние е при нас. Ето го Мартин Минчев, грабан с топката. Към Мартин Минчев отново! Хайде, Марто! Защо не успя да прехвърлиш? 12 минути на разположение за нашите, ако искаме да вземем нещо от този матч, който губиме към момента. Филип Цингер Нагел. Грабан! Възможност за грабан! Много слаб мач за грабан! Луис Грабан! Хайде, възможност за грабан и един на един изравняваме резултата в 91-та минута на срещата. Ето го големия капитан. До момента не игра добре, но когато беше най-важно да отбележи, той го направи. Изравняваме резултата и днес няма да загубим отново. Труден матч обаче беше това. Пуснахме всичко в нападение, всичките си усилия. Ето го удара на грабан. Клиничен завършек, страхотен гол с левия крак. Мартин Минчев е там, но той не взе участие в този гол, но пък за него предстоят хубави дни в нашия отбор според мен. И нека се опитаме, ако можем да вземем и победата. Много малко време има обаче. За съжаление, последната атака ще е тяхна. Да не вземат те победата. Не, равенство. Равенство ще бъде резултата. Един на един все пак не загубихме. С оглед слабата игра на нашия отбор и в нападение, не бих казал, че този резултат е лош. Ето ги, само 5 на 4 удара. Определено нашия отбор трябва да промени нещо в нападение. Играеме скучно. Да, така е. Малко възможности имаме. Трябва да променим схемата на игра, може би, с двама нападатели, за да видим подобрение в нашия отбор. Мидълсброс на четвърто място, така че матча за нас е важен също да го изиграеме. След това ще има матчове, които ще симулираме, за да върви по-бързо кариерата, но ние сме пети, Мидълсбро четвърти и трябва да ги минем в класирането, затова матчът ще си го изиграеме, за да си разчитаме на главно на нашите сили. Луис Грабан с 6 гола, страхотен играч. Много отбори го искат, но ние не си го даваме. И сега ще ви кажа добър вечер, приятели! Добре дошли на стадиона на Nottingham Forest Park Stadium за дербито между Nottingham и Middlesbrough. По принцип това си е дерби матч. Много сериозен дерби матч. Тези матчове с Middlesbrough трябва да се играят винаги. Страхотна хореография. Това е Тиаго Джао. Вече спечели сърцата на нашите фенове с страхотната си игра. Middlesbrough с най-добра защита в лигата. Така че днес не очаквайте лесен матч отново. Но пък това е интересното. Малко са възможностите обаче и пред двата отбора, когато ние играем. Ние играем по-затворен футбол. Отбора е дръпнат по-назад. Играем с един нападател. Просто стилна игра. Но така може би трябва да играем във висшата лига. Тук трябва малко по-активно да играем, тъй като трябват голове. Отново Жоао Карвалио и Мартин Минчев са на пейката и ще влизат през второто полувреме. Там е и Бренан Джонсън. Ето ги нашите. Същия състав, какъвто избрах и в миналия матч. Йереми Пино отново е титуляр. От него очаквам повече, тъй като миналия матч не видях никакви пробиви от него по крилото. Отборът на Middlesbrough. Ето ги играчите на Middlesbrough. Имат защитник с номер 10. Което е интересно. Номер 10 винаги се дава на плеймейкърите. Начален съдийски сигнал на тази среща между Middlesbrough и Nottingham Forest. Четвъртия и петия в класирането. Отбора с най-добра защита. Middlesbrough. Това си е дерби от всякъде. Луис Грабан към Филип Цингер Нагел. Филип Цингер Нагел с пропуск. Но възможност за Middlesbrough. Това ще бъде гол, може би не. Успяхме да се спасим. Суматоха пред нашата врата. Забъркали сме бетона, но намериха
начин да ни противодействат. Какъв удар греда. Грабан. Към Алекс Майтън. Отново грабан. Удар. Какъв пропуск отново. Защо така се случва, бе, приятели? Не можем и не можем да вкараме гол. Този матч е доста по-интересен от предния, където нямахме такива възможности. Възможност пред Мидълсбро! Не! Не! Гол 1-0 за Мидълсбро! 27-ма минута на срещата. Йенсен бележи. След като ние пропуснахме 2 или 3 шанса, Мидълсбро отбеляза. Ето тази възможност. Не можахме да противодействаме. Жоао Карвалио ще влезе на мястото на Райан Йейтс, за да раздвижи центъра. Важно е такъв плеймейкър като него. Борба от страна Филип Цингер-Нагел, браво! Отново е той с топката, с това подаване, един на един изравняваме резултата! Браво на нашите! 51-ва минута, Райан Йейтс бележи. Ето го Алекс Майтън, този път добре към Филип Цингер-Нагел, триходова комбинация. И там нашият състезател Райан Йейтс отбеляза гол. 1-1 изравнихме резултата. Подменихме тактиката с доста по-атакуваща. Нека видим дали можем да играем по този начин. Нека пуснем и ние Мартин Минчев в действие. Ще сменим Йереми Пино. За съжаление към момента не виждам от него това, което искам да видя, но все пак това му е втори матч, все още не се е климатизирал в отбора, няма никакви пробиви от негова страна към момента успешни. Към Алекс Майтън. Филип Цингер-Нагел. Удар на Филип Цингер-Нагел, 2-1, 70-та минута. Обърнахме резултата срещу Мидълсбро. Колко важни са тези голове. Филип Цингер-Нагел с гол и асистенция. Това беше Райан Йейтс, който подаде на Филип Цингер-Нагел и с безупречен удар по крилото. Там, където го използваме цял сезон, Филип Цингер-Нагел не греши. Ето че смените дадоха резултат, смяната на тактиката също. Това е работата на един мениджър. Трябва да знае кога и как да направи своите промени, за да използва своите футболисти и да смени тактиката, ако е нужно. И ето че нашият отбор показва нужната класа. Мартин Минчев с топката, засвети се. Но опасността пред нашата врата е сериозна. Все пак не е преминала тази опасност. Удар! Не можахме да избиеме топката. Браво на Самба. Възможност! Браво на Самба! Алекс Майтън. Към Луис Грабан. Луис Грабан към с подаване трябваше да бие, може би. Победа за нашите отново, нямаме загуба отново. Направихме пълен обрат. Матча беше изключително труден, но си го спечелихме заслужено. Ето статистиката. Отново нямаше кой знае колко възможности, но все пак беше по-интересен матч от предния. Нека видим класирането. Ние сме на трето място. 4 победи и 3 равенства, нито една загуба, но след като почнем да симулираме част от срещите, може и да имаме такива. 15 гола вкарали сме най-много, което ще рече, че ние и Шеффилд Юнайтед сме с най-добрата голова разлика. Нека видим отборите в по-долното класиране. Блекпул, Лутън, Престън. Общо взето много-много мачове са това, приятели. Ще трябва симулации. Пък каквото се случи. Приятели, това беше от мене. Епизода ще бъде разделен на няколко други епизода, тъй като ще стане много дълъг. Поиграх много мачове, ще видите всичко. Цъкайте коментари, цъкайте лайкове. Хайде, тази кариера има нужда от вашата подкрепа, защото каналът не върви, но според мен е много готина и много интересна. Хайде, приятели, до нови срещи, мерси.